т.е. да направите експорт на 3D обекти или на цяла сцена от 3D Max към някаква друга програма и обратното да прочетете нещо, което е правено на друга 3D програма, да го импортирате в 3D Max. Ще ви кажа това, което съм натрупал като опит в тази област, тъй като ако тръгнете сами да търсите какво се случва, как е направено, кое е най-доброто, ще изминете един много дълъг път, който аз лично съм изминал и желая да ви го съобщя и се надявам да се доверите на това, което казвам. А то е, че когато трябва да експортирате информация от съответно 3D Max към друга програма, има следните възможности. Ще го намерите в ето, този бутон или знака Max, само че трябва да знаете, че трябва да сте си избрали обекта. Преди да тръгнете да експортирате, или ако ще експортирате цялата сцена, тогава не е необходимо, но ако ще експортирате отделни обекти, да кажем тази ваза, сешоара или каната, ще трябва да ги посочим. Следващата стъпка е да изберем експорт. Когато правите експорт, ще видите, че имате няколко възможности. Ако застанете върху стрелката, се отваря това под меню. В него имаме Export Non-Native File Formats from Current 3DS Max Scena. Това е експорт към формати, които не са близки на 3D Max. Фактически, близките на 3D Max се получават, когато изберете Save As. Когато изберете Save As, също може да се отвори това меню. Интересна е опцията Save Selected. Т.е. когато ви трябва да вместо да триете сцената, а трябва да експортирате само един или няколко обекта, може да използвате Save Selected. Съответно, Save As е да изберете да запишете вашия файл. Когато го изберете, първо форматите, под които може да го запишете, не са толкова много. Аз съм с версия 2015 и виждате, че може да го запишете до 2012. Това е версиите, които са надолу. Т.е. 14, 13 и 12. Съответно, 3D Max характер. Това е формат пак за 3D информация, но не съм го ползвал и сега няма да коментирам какви са негови възможности. Т.е. ако ще записвате нещо, което е формати близки до 3D Max, са само форматите на 3D Max с разширение Max и евентуално Characters, свързано с ето този формат. Съответно, нямате други възможности, затова ще отидем в Export. Съответно, тук има DWF формат, да ви кажа честно, не съм го използвал, но основно използвам Export. Когато изберете Export формата, той има множество опции, но за съжаление тези множество опции много често не могат да ни позволят, примерно, да четем в SolidWorks. Или да кажем Invertor, CATIA или някакъв друг сериозен пакет за трансфер на информация, въпреки че 3D Max и Autodesk Inventor са собственост или са изработени от една и съща фирма, но странното е, че няма формати. Формат на Autodesk по принцип би могъл да бъде прочетен от някои програми на Autodesk, но не е масов формат. 3D Studio. Това е формат, който ако версията, за която искате да запишете, примерно работите на 18-та или 2018 или 2020 на 3D Max, искате да запишете за по-ниска версия, да кажем за 2012 и така нататък, няма да ви бъде позволено, но формата 3D Studio е формат на програмата, който беше актуален или и беше
по подразбиране за 3D Studio под DOS, т.е. преди около 20-ти на години, когато все още 3D Studio 20-25 години, 3D Studio беше програмния продукт на Autodesk за компютърна анимация. Фактически 3DS файловите съхраняват сцената, съхраняват материалите, съхраняват анимацията. Ако светлините и камерите също, ако са стандартните, така че ако имате нужда да създавате информация, която ще се използва след това в по-ниски версии на 3D Studio, 3D Max по-точно, може да използвате формата 3D Studio. Adobe Illustrator фактически може да експортирате информация, която е 2D, т.е. шейпове. Не съм пробвал как работи формата Adobe Illustrator с 3D геометрия. Тук имате няколко формата. Ето го отново DWF, DAE, колада, това е продукт, съответно текстови формат за експорт. Пробвал съм ги, никой от тях не се чете от масовите други продукти. Тук стигаме до AutoCAD DVG, това е един доста сериозен, съответно и DXF на AutoCAD. Този е дигитален, т.е. формат, който се чете от AutoCAD, но се чете и от други програми. Съответно DXF, който е текстови. Имаме Fight Studio Open Fight, Motion Analysis, EGS, но ще кажа няколко думи и за EGS, и за SAT формата. Оказва се, че ако сега се опитам да експортирам информация, било то на EGS или на SAT, софтуерният продукт няма да генерира 3D файла и фактически ще се получи грешка. Един възможен бърз вариант е да използвате STL формата. Проблема при него е, ако го импортирате в Solid, че не може да селектирате ръбове, не може да подравнявате, не може да сглобявате, т.е. формата се експортира, но не е с възможност за комуникация между формите, които създавате в да кажем, SolidWorks, CATIA и така нататък. Друг формат за 3D сцени, Shockwave, Autodesk Alias, това е формат към една програма, която е насочена към автомобилната индустрия. Водещи университети по света обучават своите студенти, които учат автомобилен дизайн, да работят на Autodesk Alias. Бихте могли да използвате и ето този формат в VRML, Virtual Reality формата. Качеството обаче не е много добро. Когато трябва да експортирате информация от 3D Max към Solid, например, аз установих, че най-добре е да експортирате първо в DVG. Проблемът е, че за да работите с този трансфер, който обикновено DVG, трябва да го отворите в AutoCAD файла, след като сте го експортирали като DVG, то следващата стъпка е да имате AutoCAD и да го отворите и вече в самия AutoCAD да направите конверт към IGS. Изключително голям недостатък е на трансфера на информация от 3D Max към други графични програми. По принцип, има алгоритъм, с който може да се експортира в EGS и в SAT, но установих, че първо трябва да спазите много точно процедурата. Той има едно конвертиране на обектите от един елемент в друг елемент. Ако се сеща там Convert to Mesh, to Polymesh, така нататък. И
Мога да кажа, че повече от 60% от случаите не може да се експортира. Така че много зависи какви са ви обектите, въпреки че имате SAT и IGS. Така че аз казвам, обикновено по-сложните форми ги записвам като DVG, обаче и тук има един тънък момент. Примерно сега ще се избира DVG и ще наименувам ВАЗа. Ще отида в папката, където работя. Ето тук. И ВАЗата ще я експортирам в DVG, но по-важното е първо да си изберете версия много по-стара от 2013, така нататък. Да кажем AutoCAD, ето тази. Тук трябва да си изберете какво ще експортирате. Selected Object, примерно този, или Entry Scene, т.е. всичко ще бъде селектирано. Да кажем, избирам се Selected Object. Понеже тук има опции, които могат да бъдат Instance to Block, може да се изключи Skipped Hidden Objects, т.е. пропускане на скрити обекти, ако имате, нека да остане, и игнориране на Extruded Capping, т.е. да, ако има обекти, които са с добавено затваряне чрез екструд, да ги игнорира, да кажем, и натискаме ОК. Когато обектите не са сложни, каквато е вазата ми, няма нужда да предприемате каквито и да е предварителни действия, но да кажем, сега ще натисна ОК. Ще изчакам малко, то би трябвало, ще си пролича след секунда, да. Записа го. Само, че за голямо съжаление на този компютър нямам нямам DVG. По принцип може да го видя чрез модул за работа с SolidWorks, eDrawing се казва. Аз ще кликна върху него и ще изчакам няколко секунди. Ето го, обекта ми вижда се, но трябва да се отвори в AutoCAD с eDrawing, няма да стане, защото тук нямате Save As. Хайде да видим Save As какъв ще предложи. Не, само картинки. Нещо за виждане, но нас не ни интересува този формат. Отварям го в AutoCAD и го експортирам към EGS. Всички други мои опити за трансфер на информация от 3D Max към SolidWorks претърпяваха неуспех. Но има един много тънък момент. Когато работите, независимо с кой обект, да кажем с този, с масата и така нататък, или с ето този, много е важно да знаете, че той има определен брой, ето примерно този обект, има определен брой фасети. И е добре, преди да експортирате, примерно сложен обект, този може би ще се експортира без проблем, но ако обектът ви е с много геометрия, много пъти приложен Turbo Smooth и така нататък, в един момент ще се окаже, че ще даде грешка и AutoCAD-а или формата за AutoCAD, тогава е добре да се приложи модификатора Pro Optimizer. Pro Optimizer е специфичен модификатор. Той се налага най-отгоре върху обектите и той позволява да изчислите колко обекта имате. Ето виждате тук, че имате 19 000 повърхности върху този обект и вероятността да бъде записан в DVG не е много голяма. Установил съм, че работи до 14-15 000 фасети. Т.е. ако обектът ви е много сложен, но ви трябва извинявам се за секунда. Продължаваме. Така че, ако приемем, че трябва да се ориентираме, намаляваме ето този процент, примерно 80. Когато сменим процента, виждате, че тук ви падат, били са преди това 19 000, сега станаха 15. Значи, за да сте сигурни, трябва да се стремите да сте някъде около 12-13 000 фасети.
като по този начин вече обекта ви може да е експортиран. Тоест, тази сцена с всичките обекти, ако се опитам да я експортирам, може да ми даде грешка съответно при работата с DVG. Така че прилагането на Pro Optimizer намалява броя на фасетите. Може би е добре преди да преминете към експортиране да направите Convert to, Editable Mesh, Poly и така нататък. А алгоритъмът, който е свързан с създаване на EGS и SAT файл, преминава през конвертиране в Editable Patch, след това тук се появява конвертиране to NURBS Object, но, пак ви казвам, в 50% от случаите, след като изпълните тези опции, пак се оказва, че дава грешка при експортирането на SAT или EGS. Така, поради каква причина може да ви се наложи да експортирате от 3D Max? В много редки случаи има хора, които работят и на 3D Max, и на SolidWorks. Примерно на 3D Max създават формите. Примерно ако разгледаме един автомобил, това може да бъде свързано с екстериорни и интериорни панели, елементи от свързани с безопасност, табло, климатична система и така нататък, разработване на седалки и други елементи, докато на SolidWorks се разработват, да кажем, металните части, шаси, окачване, управление, волани, спирачни системи, съответно, ако има ролбар и така нататък, всички тези елементи, които правят един автомобил, могат да бъдат разработени на две отделни системи. В действителност, в практиката няма такъв софтуер, който и да е толкова добър и да може всичко да бъде направено на него. Примерно, може да правите шасито в 3D Max, но ако трябва да го изработвате това шаси, е по-добре да го направите в Solid. И именно поради тази причина се налага понякога трансфер между програми. Тук ще кажа обаче нещо интересно. Оказва се, че ако трудно можем да експортираме от 3D Max, то импорта на обекти от други програми става много по-лесно. И фактически, когато си изберете да импортирате, да вмъкнете нещо, става последния начин. Ако обектът е правен с разширение Max, на 3D Max, на по-стара версия или на същата версия, можете да използвате Merge, тогава ще вмъкнете обекта, показахме го. Replace отново е свързано с файлове на Max, които може да импортирате, които са със същото име и са направени някакви промени в оригиналната програма. И тук има още няколко възможности за направа на линкове към програми, които са част от пакета на Autodesk. И най-важното е импорт на файлове, които не са близки отношения с 3D Max. То тогава, когато изберете импорт, ще видите подобни формати. Интересното е, че казва, че може да отвори и CATIA неща. Ето AutoCAD. Може да отворите Adobe Illustrator, може да си вмъкнете. Adobe Illustrator е от класа на CorelDRAW и основно се използва за създаването на контури. Важното е да кажем, че най-добре се работи с импорт на EGS файлове, ако сте ги създали, а съответно SolidWorks създава много добри SolidWorks файлове, или да работите с SAT. Само да видя къде е SAT. Имаше го и SAT. Така. Имате STL, казва, че може да прочете SolidWorks, но не съм много сигурен дали може да го прочете. Пробвал съм, не ми се е случило. Ето го SAT файла. Фактически SAT е текстови файл, но ако трябва да импортирате неща от SolidWorks в 3D Max, най-добре е да използвате SAT.
SolidWorks се справя много добре с генерирането на SAT файлове и съответно, когато отворите SAT файла в 3D Max, нещата също са много добри. Ще ви обърна внимание за 3D Studio Mesh. Съответно, може да вкарате файлове с разширение 3DS и PRG Project. Това са файлове от именно от програмата 3D Studio, която беше под DOS, някъде актуална до към 1995-та, да кажем максимум 2000-та година. След това се появиха за Windows операционни системи, се появи 3D Max с всичките му разновидности. Така че относно файловете за импорт сме малко по-добро състояние. Добре импортира EGS и SAT. При експорта нещата са малко по-сложни. Без проблем експортира STL. Без проблем експортира VRML, което е език за ето този VRLM, VRML, който е за виртуална реалност, за 3D виртуална реалност беше разработен език. Чете се и от други програми. Проблем с SAT и с EGS експорта. Предполагам, че една от причините също може да бъде по-големия брой фасети. Ако искате да пробваме да експортираме към SAT. Хайде да пробваме към SAT. Само вазата. Би могло да се случи и така. Ето тук има интересен момент при SAT. Ако ще отваряте в Inventor или в Solid, може да изберете опцията Convert 3D Max Z to Y Axis. Защото в програмите на Autodesk, и то основно AutoCAD и 3D Max, Z се приема оста, която сочи нагоре, а X и Y, че са в равнината. Докато в всички останали програми приемат, че ос Y е нагоре, а X, Z са върху земята, т.е. върху земната повърхност или лежат равнината топ. Така, тук имате възможност да изберете да експортира базови примитиви, NURBS, експорт 3D Max NURBS Objects и експорт Mesh Objects. Ако сте конвертирали обекта си в Mesh, сега нямам представа, да, но NURBS Objects експортят, но селектят, така. Ще махна отметката за NURBS Objects. Така, няма. Видим да ще ни пусне. Да, казва, че няма NURBS обекти. Нека да преминем и през този процес да видим дали ще ни пусне. Значи първо конвертираме в editable patch този обект. След това, само че изчакваме самия процес на конвертиране, не е много бърз. И след като сме конвертирали в editable patch, пак с десен бутон, секунда, ето тук има Convert to NURBS. Конвертирам го като NURBS. Имам един обект, който е NURBS и да пробваме да направим SAT. Само, че няма да е ваза вече, а ще е Сешуар Браун. При това цялото конвертиране, може би е добре да пробваме дали обекта какъв брой елементи има. Защото може да се окаже, че все пак, когато експортирате, имаме някакво ограничение, свързано с броя на елементите. И най-интересното, че в момента още компютъра работи, т.е. обработва информацията. Да, още не е конвертирало в в NURBS. Така, ще го оставим за секунда. Ще се върна в екрана, който работим в софтуера. Ако имате, искам да кажа няколко думи за вече за самия отново
да разкажа за самия 3D Max. Какво е важно да кажем? Това, което коментираме, е свързано с версия 2015. Предходните версии приличат на тази, имат минимални изменения. Новите версии са малко по-цветни в определени ситуации, менюта, добавени са някои нови опции и така нататък. Какво е важно да знаете, ако решите да работите с 3D Max професионално? Трябва да си намерите такава версия, която да ви харесва на вас. Съответно, ако искате да използвате V-Ray, трябва да има създаден V-Ray за тази версия. Съответно, ако 3D Max ви е лицензиран и V-Ray ви е лицензиран, проблемите са ви минимални, но ако имате или програмата, или V-Ray не са лицензирани, искате да ги пробвате да работите на тях с цел самообучение, пак повтарям, не за работа и за бизнес, тогава ще трябва да изберете такава версия, която, т.е. V-Ray и версията на 3D Max трябва да съвпадат. Като по този начин ще може да работите с вашия продукт и да създавате сцени. До сега повечето работа се въртеше около този десен панел, в който имахме няколко таба. Само ги припомням. Create, в който имаме геометрия, контури, светлини, камери. Това са хелперите, са различни помощни елементи, като мрежа, ето имате една тейп, е рулетка. С тейп може да, примерно, да проверите колко е висока тази кола. Ето в този изглед. И казваме, че тя е висока 90... Не. Да. Ето тук горе казваме, че е 2540 мм, което означава, че може да се научи да се направи някакво мащабиране, тъй като 2,50 ми се струва, че е доста високо, доста висок размер. И по този начин може да хващате, да местите съответно тейпа, рулетката и така нататък. Имаме и така наречените Space Warp. Това са неща, които ни помагат да генерираме неща, които биха помогнали да направят по-реалистичен един клип. Вие не ги ползвайте, не, изобщо не се насочвайте към тях, но е хубаво да знаете, че ги има. Гравитация, т.е. имитираме гравитация. Ако кликнете върху гравитация и кликнете в сцената, ще се появи, грубо казано, ето един правоъгълник. И де-факто нищо повече няма да се случи. Този правоъгълник след това трябва да го свържете с някои от обектите, за да кажете, че този обект ще има гравитация, тази гравитация как работи, посоката на гравитацията, ето тук имате сферична гравитация, плоска гравитация и така нататък. Самата гравитация не работи директно така, както бихме очаквали. Също така имаме P-bomb, т.е. за завяване, имате мотор, имате вятър и така нататък. Тук имате някакви системни настройки. Също така имаме Modify, което е свързано, когато изберем някакъв обект, примерно този, Target Point или съответно друг елемент, Editable Poly, Vertex и така нататък, може да стигнем. Едно меню, което сега само ще кажем, че ще демонстрирам каква е ползата от него. Ще си изтрия, извинявам се, не исках да изтрия покрива на колата. Исках да изтрия замерването. Тази повърхност изтрих. Много често, когато имаме някакъв обект, примерно ето този обект, pivot point-а му е горе. Това е купето. Но, примерно, в определени случаи ще искаме да го преместим на друго място. Можем ли да го направим? Ами, оказва се, че ето тази опция, pivot. И тук, съответно, имате множество менюта, които може да използвате, да прочетете и да внимавате, но най-важното. Казвате му Affect Pivot, т.е. укажи ефект само върху пивота. И когато изберете този елемент,
тогава може да местите само пивот поинта. Може да го занесете прямо в нулата. Директно може да отидете да кажете 0,0,0, всичко да отиде в 0. Като по този начин, но след това, ще трябва да го изключите. Друго важно нещо. Ако сте избрали даден обект, може да кажете, че да окаже влияние само върху обекта, или другото важно нещо, когато изберете само Affect Pivot Point Only, тогава може да му кажете Centered Object, т.е. да отиде в средата на обекта, да го подравните по някакъв друг обект или да го подравните по световния, само че самото подравняване вече ще трябва да работите. Или да натиснете Reset Pivot Point. Т.е. независимо, че сте направили някакво преместване, винаги може да го върнете. И много е важно, след като го върнете, да изключите този бутон. Така че това е свързано с Pivot Point и манипулирането на самия Pivot Point. Затова казах, че освен, че имаме минимум, максимум, имаме център, което е центъра по оста, и това е геометричният център по дадената ос. Съответно имаме и Pivot Point, която възниква в процеса на създаването. Има някакъв алгоритъм, който са разработили програмистите. Примерно, ако правите бокс и изчертаете първия правоъгълник, вашия Pivot Point се появява в центъра на диагонала на първия правоъгълник, който са създали. А след това вие създавате дебелината на самия бокс. Когато създавате сфера, той се намира в центъра. С времето ще свикнете как се появява Pivot Point, но понякога ще ви се налага да го премествате. Или следващия пример. Когато маркирате тази кола и изберете група, когато изберете групата, той става един и тогава Pivot Point е ето в тази точка, но бихте искали да бъде на съвсем друго място. Може да искате да бъде тук горе или съответно да го свалите долу в нулевата точка. Примерно, ако ще трябва да поставите колата някъде, тогава е хубаво да преместите на цялата група Pivot Point да отиде в нулева точка и да използвате това нещо при съответно при последващо местене, подравняване и така нататък. Но какво е важно? Когато зададете Pivot Point на даден обект, той се премества. Но когато направите група, съответно този Pivot Point ще бъде активен до момента, в който не разгрупирате. Ако разгрупирам, отида в група и натисна Ungroup, следващия път, ако направя група, Pivot Point ще е пак на това място, т.е. стария Pivot Point, който бях премесил тук в нулевата точка, изчезна и се генерира един нов Pivot Point, който е грубо, т.е. груба събирател на всички Pivot Point на елементи, които имаме, и много често се намира в центъра на обекта, който сме създали. Така, толкова за тук нещата. Тук имаме някакви информация. Това е Inversive Kinematic. Inversive Kinematic е доста сложна материя за работа, но тя помага, когато създадем, примерно, едно човешко тяло. Може да използваме Inversive Kinematics да създадем реалистичност на движението на човешкото тяло, на някакво животно и така нататък. Обикновено се използват така наречените скелетни форми. Фактически, ако разглеждаме едно човешко тяло, то се получава като скелет, има си торс, има си тяло, има си врат, рамене, ръце, длани и така нататък. Тоест всеки елемент е закачен за другия елемент. Оказано му е какви са му степените на свобода, съответно дали може да се придвижа по Х, Y, Z, дали може да се завърта около ос Х, Y, Z и така нататък. Съответно има ограничения, които примерно ръката може да кажете, че може да се движи в рамките на около 60 градуса. Това е ако въртите само в дланта, ако въртите заедно с лакета, може да се получи и по-голям градус. Това означава, че ако тук имаме около 60 градуса, то заедно с лакета може да стигне до 120, да кажем 100-120 градуса. Така че това е за кинематиката, това е този таб, който е ерархия. Съответно имаме Motion, това са неща свързани с движението. Да си призная често, единствено един учебен урок съм гледал как се използват
тези елементи в менюто Multition, свързани с движенията и така нататък. Така че няма да ви бъда полезен, ако ви трябва информация, ще трябва да потърсите информация в интернет, в YouTube и така нататък. Имаме друг таб, който е свързан с изобразяването на елементите, какво да показва, какво да скрива. Съответно, ето и скриване, показване като категория. Съответно, обектите как да бъдат изобразявани в тези, които сме избрали. Така нататък. И имаме още едно меню, свързано от Utilities. Тук имаме няколко програми. Ето Fight Studio, това е допълнителна програма, Max Script, писане на скриптове, когато създаваме поредица от действия, които се извършваме многократно, чрез някакви формули може да създадем свой собствен скрипт и така нататък. И сега да се върнем вече ето в тази зона, в менютата. Казвам, че в меню Max или меню File са всички операции свързани с работа с файлове. Съответно задаване на пропорции, на настройки на самия файл, управление, връзки, изпращане, малко според мен безполезни, но за за потребители, които работят само на 3D Max, може би те ще бъдат важни. Import, Export, Save, Save As, Open, съответно ресетване на сесията, т.е. правил съм нещо, ресетваме, излиза нова сесия и така нататък. Създаване на нов файл. Нов и ресет много си приличат, така че няма да ги коментираме какво правят. Ще кажем, че си приличат. В меню Edit имате повечето команди, които са свързани с ето примерно Undo Group, Undo Eredo, Hold, Delete, Clone, Ctrl V, Ctrl C и така нататък. Избрано е местене, активно е scale, трансформации, селектиране на всички и така нататък. Тоест неща свързани с работа с обектите. В Tools имате множество команди, които може да използвате при работа. Част от тях сме срещали. Няколко експлоера, тоест възможност за работа с файлове, контейнери, изолиране на селекцията, Isolate Selection е, даже има и комбинация от бързи клавиши. Това е когато искате да работите с конкретен елемент, може да, другите може да ги скриете от екрана си. И съответно има край на изолацията, също работи с Alt-Q. Mirror, Array, Mirror е огледална копия, Array е за създаване на кръгови масиви и съответно правоъгълни, подравняване на правата на снапшот, т.е. заснемане на екрана, смяна на имена на обектите, някои от тях ги има и на по-добри места и по-бързо става. Съответно работа с групи, група, ungroup, отваряне на групата, attach, deattach, т.е. добавяне, премахване без да разваляте групата. Съответно може да направите някакво assembly, да го обявете като такова, аз лично не съм го ползвал, прилича на групата, но самото асемблиране не е като в SolidWorks. Съответно това е свързано с изгледите, съответно как, кое се вижда, кое не се вижда, включени, изключени, преизчертавания и така нататък. В меню Create имате абсолютно всички команди, свързани с стандартни примитиви. Ето тук може да изберете Box, Conus, сфера, Extended примитивите, Header-а, Chamfer Box, Chamfer Cylinder, AC, AAS Objects, това са различни елементи като стени, линии, GP линии, L-Type Steers, U-Type Steers, прозорците, които можем да създадем, съответно компоненти, Particle System, това са различни възможности за имитиране на спрей, на сняг, на облак, на някакъв супер спрей има тук долу. Това са различни патч мрежи, NURB скриви, NURB surfaces, CV curve, point curve, свързано е с NURB скривите, динамични обекти. Това са различни dumper и mental ray, това е
текущия рендер, който е в 3D Max, шейпове, които може да създадете, светлини камери, хелпери и така нататък, всичко, което го има е тук в това меню Create. Модификаторите, съответно, можете да ги откриете, ето тук UV координат, Surface работата, съответно Mesh Editing, имате Delete Meshing, Edit Mesh и така нататък. Анимация, зареждане на анимация, записане на анимация, ето го Inversive Kinematic Solvers, Contrains, това са връзки, които може да създадете между елементите и така нататък, Wire параметри, Skin Pose и така нататък. Неща, които четейки ги и търсейки информация за тях, бихте могли да ги подкарате. Имате един граф едитор. Това е свързано с рендирането. Това са ето тези три команди тук, които имаме в дясно. Съответно имате Environment, задаване на околна среда, Ray Trace Settings. Това са така наречените отражения, които се получават, ако си представим една зала с огледала, в която е поставена една една Audi R8 с всичките и материали и отражения и така нататък. Ray Trace, това е специален начин за първо трябва да ги включите и после да ги да направите настройките на самия режим, при който имаме прехвърляне на примерно образ, който е колата се прехвърля върху огледалата, от огледалата тя се прехвърля върху колата и така и се получава едно многократно наслагване на изображения и прехвърления, особено тези, които могат да отразяват. Съответно, различни типове на рендиране, ето ги материал едиторите, съответно двата типа, имаме Compact Material Editor и Slate Material Editor, аз ви показвам материалите чрез Compact Material Editor. Съответно, видеопост е свързан с работа с видео, може да се редактира, може да погледнете някакъв image файл, да го погледнете как изглежда и така нататък и така нататък. Customize е свързано с основно с потребителския интерфейс, настройките на Unit Setup, добавяне на плъгини в плъгин менеджера, Preferences, свързани с програмата. Max Script е вече от тук се създава скрипт, отваря се скрипт, стартира се скрипт и така нататък. Help е много добър на 3D Max, на новите версии е изцяло в интернет, т.е. Но имате и възможност да си свалите Autodesk Help на вашия компютър, но дори и в Autodesk те не се опитват да засекат, ако ползвате нелицензирана версия, не се опитват да засекат, когато четете Help им. Имат много добра общност, community, имат блог, имат възможност имате да четете, да виждате хората какво правят, има хора, които споделят трикове, с които се работи и така нататък. Така че това са менютата и съответно тук имате, в зависимост от това, което правите, имате още табове при тази версия, при новите версии може да са различни. Когато изберете нещо, с което ще работите. Тук се появяват допълнителни елементи. Ето конвертиране към Poly, Apply Edit Poly Mode и съответно различни опции, свързани с избор, с което работите, ако това е някакъв меш. Така че, когато работите с 3D Max, в един момент, освен това поле, този, да наречем, десен борд, в който има своите табове, има най-използваните команди, плюс ето тези менюта, или по-точно тази кутия с инструменти, която имаме тук, плюс ето тези табове, може да се наложи да използвате и неща, които се намират в падащите менюта.